малко да се оправя за видео. Здравейте на всички! Днес темата ни за празника, честит празник, първо да кажа, честит 3 март, ще е дали сме свободни на днешната дата и изобщо дали сме свободни, дали сме се освободили изобщо или отново сме зависими по собствено желание от случая Запада и неговите зависимости. Днес празнуваме свободата, денят, в който веригите бяха разкъсани. Ако погледнем отвъд знамената и официалните речи, какво ще видим в ръцете на свободния българин днес? В ръцете на свободния българин днес ще видим едни телефони, на които са отворени сайтове за залагания, едни казина, в които той ходи, едни магазини препълнени с ефтин алкохол и ефтини цигари, които той потребява. Не може без тях. Хиляди кафета, където се пуши и се пие. Но дали наистина сме свободни, ако всяка една сутрин, когато станем, ние сме подчинени на кафе и на цигара и всяка вечер сме подчинени на поредната доза алкохол, който уж ни успокоява от стреса в работния ден. Парадоксът е следния: извоювахме правото да станем господари на земята си, само и само да станем роби на собствените си порочни навици. Борбата ни тогава, 3 март, преди 3 март 1976 година, 78, борбата ни е била с физическото оцеляване и достоинството на нацията, сега борбата е с куката и с пороците. Липсата на смисъл в живота, чрез бързите удоволствия, които предлага съвременния капитализъм, на който ние сме подвластни. Консуматорското общество, на което ние сме роби. 3 март не е просто един исторически ден. 3 март е ден за равносметка. Свободата е една отговорност, пред която ние сме изправени, всеки един по себе си. Ако днес Ботев или Левски ни погледнат, ще видят ли свободни хора в нашите лица? Или хора, които сами се заробват с пороците си? Алкохол, цигари, кафе, казина, наркотици. Това са новите вериги, които се използват, за да поробят хората. Вериги, които са от Запада. Западният модел. Запада, който не иска да бъдем свободни хора, а да бъдем подвластни. За да има в наше лице повече гастарбайтери, които да им работят безплатно. Остават парите си там и в тяхната социална система. Остават живота си и труда си на Запад. Истинският празник за нас е когато върнем контрола над себе си. Тогава ще бъдем наистина свободни. И все пак, честит празник, българи. Замислете се дали сте зависими от нещо и премахнете тая зависимост. Бъдете наистина независими. Пазете се, бъдете здрави, уважайте себе си и хората около вас. Много хора ги обичат, зарадвайте си, като се отървете от една своя зависимост. Започнете още сега да мислите на този въпрос. От мен имате цялата ми подкрепа. Благодаря ви. До следващия път.